Скъпи приятели, радваме се да ви представим календарът на издателство Верен за 2024 година. Той е предназначен да се постави на маса или бюро, но форматът му позволява да бъде закачен и на стена. За всеки месец е предвидено място за отбелязване на бележки за всеки ден от месеца. Но не това е най-интересното в него. На гърба на всеки месец от годината ще намерите по един кратък текст, който е свързан с Библията и християнството. Акцентът в него е поставен върху същността на християнската вяра. Ще намерите библейски стихове, свързани с личността на Христос и най-важните послания на Новия Завет. Така, този календар ще ви радва през цялата година, освен с красивите си картини, които са от различни кътчета на България, и с едно духовно послание, което е истинска храна за душата. В него са включени и възможност за отбелязване на лични и семейни празници, информация за всички по-големи църковни празници и именни дни от годината, както и календариум за цялата година. Издателство Верен благодари за вашия избор.